Здравейте, Виво! Ние сме Мегакюс и Владикс. Днес ще ви покажем втория епизод. Ще направим втория етаж на къщата, ще го заведем и ще видим, мога видим зомбита. Първи епизод малко така фейлнахме, ама какво се прави? Много весело. Аре, Милена, аре ходим да строим втория етаж. Чакаш малко. Взимай утен план. Чакай, Милена, знаеш какво ще направя сам? Какво? Ами направи малко ограда, прими малко ограда. Момент. Колко са ти? И трябват ми примерно 6-7. Абе, ние май имаме толкова. Дай ги! Точно 7 имаме. Имаме 7. Дай ми ги! Къде си? Чакай, че метни ми ги! Я ми направи фен! Кое? Фен! Такова! Се отваря вратата, сеща се. Не знам, не си спомням. Аз спомням. И ми трябва точно малко град. Тук Вероника ще го пресакам зверски. В коментарите пишете, Милена, къде оная брадва Айран брадвата. Не знам, в мене имам само една кирка. Милена, пак се говориш. Нищо. Имаме още оградки, трябват ми още. Направих 6. Направил съм 6. Ето ти, опа, това си е моя. Чукай така. Чакай малко. И това тук ще ни е... Опа, обърка. Сложи фенс. Къде е тука? Чакай. Пак му бърках, но съм тъп. Те ще ми се смеят, ще хейтват. До и 35 записваме, имаш 5 минути. Добре, слагай фенс, ето. Това ще ни е такова. Да растика, фика. Това идва и на втория етаж, ще имам торчове, а не торчи. Знаеш какво викам аз? Тук си направим изпълнята, оттам ще я махна. Добре. Идвай да правим спалня. Кирка нямам. Аз ще ходя за едно нещо. Какво ще взимаш? После ще ти кажа. Добре, снимаме клипто и 40. Да, бата, ти това знаеш колко време ще го качвам? Все едно нищо. Или ако ще направим трети епизод. Да, сега можеш. От едно съберем гледания. Къде отиш? За пясък. Къде отиш, бе? За пясък, бе, момче. Ето ние имаме. Къде? 6 имаме. Да, много е. Не. Какво стана? Нищо. Милена, после другите епизоди ще ти кажа как да си почнеш текстури пака, защото така изглежда грозно, нали видях първия епизод. Ще ти кажа как да си го почнеш. Хубаво. Верно ли бе, брато? Нищо, аре. Че тук устрах нещата с къщата.
го правя. Чакай малко. А. Бате, гледай с каква кирка троша. Ами се, чакай да мина от другата страна. Ай, ние ще го правя споко. Добре, сега. Ма още го така, няма да е толкова дълго. Що бе, чакай. Ще видиш каква ми е мисълта. Какво ще сложиме толкова? С две легла? От ли си? Не бе, не. Ай, ще си направим тераса. Точно за това бе. Така, напред. Сега ще го измисля. Колко cobblestone. Кой излезе и после ходи на нещо да се даде Да. Ще тераската, бе. Ще видиш, аз ще направя. Аз по-късно ще ходя с толерите. Да, ти не го ли видя? Прибрал ли се? Ти не го ли видя? Той беше Надолу по-надолу нищото го видяха. сега ли? Да. Колко вече стана часа, Милен? О, път. И той сега колко на смята време ще се така? Да, мисля, че да. За срока колко му се? А? За края на ден колко му се? Тройка. Не, тук не може да се мине. Тройки ли? Да. Теодоре, Да. клипа свършва. Добре,